Здравейте, на 8 ноември Архангелов ден е днес, честит празник на имениците. В предаването днес ще започнем с един разговор с доктор Слави Славов, той е председател на Дружеството на общопрактикуващите лекари в Стара Загора. А във втората част ще ни гостуват представители на фондация Мисия Криле. Така че останете с нас, предаването продължава до 10. Започваме сега нашата връзка, видеовръзка ще бъде с доктор Славов. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. По традиция ви свързваме от работното ви място. В момента сте в кабинета си, защото всъщност дойде есента, дойдоха и проблемите с вирусите, но освен това има и още един проблем, заради когото ви потърсихме, и той е свързан с електронните рецепти, но затова ще стане малко по-късно. Първо ще ви питам, доктор Славов, каква е ситуацията с COVID и с разпространението на грипа, какъв щам очакваме и кога? Здравейте отново. Да, в момента се наблюдава един микс от вируси, който върлува в цялата страна, включително и в Стара Загора. За съжаление, една немалка част от тези вируси е и дела на COVID. Много е разнолика инфекцията от COVID. Тя може да протече по различни начини, поне по мое наблюдение, както с симптоми от страна горна дихателни пътища, гърлобол, температура, главоболие, болки по мускулите, неща, които оприличават на всеки един друг вирус, включително и на грипния, но също така и с една обща отпадналост, без симптоми от страна горни дихателни пътища. Просто хората се оплакват, казват, като примазан съм, все едно някой ми е бил, и тогава също трябва да се замислим, може би, че става въпрос и за COVID-инфекция. Останалите вируси, които може би така в по-голямата си степен, това са също така стомашно-чревните вируси, които все още не са отпаднали от палитрата на заболяванията. Все още има доста пациенти, които се оплакват от стомашен дискомфорт, повръщане, диариен синдром. Така че немалко заболявания в момента са на преден план в нашите практики. Още повече, че времето е достатъчно топло, за да имаме така спомен от лятото и за този тип вируси. Точно така. Все още, като че ли нито е есен, нито е лято, хората са облечени ту много, прекалено облечени ту, пък прекалено разсъблечени. Понякога това е благоприятно за една простуда, която благоприятства развитието и на съответно и на някои от вирусите. Кажете ни малко повече сега за COVID, как протича през есента на 2023-та, защото откакто се появи през 2020-та, като че ли непрекъснато се променя? Така е. Щама, който е в момента преобладаващия, аз казах преди малко, това са симптомите са разнолики. Не може да се оприлича само с една клинична картина, може да бъде под различна форма обща отпадналост, включително само и единствено обща отпадналост може да бъде причина. Също така симптоми от страна на храносмилателната система с диариен синдром, с болки в корема, но най-често като че ли е горни дихателни пътища, с болки в гърлото, с обща отпадналост, болки по мускулите и силна, много силна отпадналост. Със сигурност по-малко и по-рядко пъти се налага да хоспитализираме хора заради тези оплаквания, но за съжаление COVID е факт и трябва да се съобразяваме с него. Все още върви кампанията за имунизация срещу COVID. Тя стартира преди повече от месец с най-новия вариант на ваксина, която е срещу последния съществуващ щам в момента. Затрудня да ви кажа точно името, но ваксината, която се предоставя безплатно, както на нас общо практикуващи лекари, така могат да бъде открита и в пункта на районна здравна инспекция, е на разположение на нашите пациенти и който желая би могъл да се възползва от тази възможност, която е и безплатна на всичко отгоре. При вас има ли интерес? Да, има. За този месец сме имунизирали, може би,
може би около 50-60 души в моя кабинет само Да. Какви са за COVID. преките ви наблюдения? Как се развиват всъщност вакцинираните? Дали предпазва или пък наистина по-леко протича при тях? Имате ли такива впечатления от тези 50 души? Нито един от тези 50 души не се е разболял от COVID до момента, но като цяло ваксината не е с цел да предпази изобщо от заболяването, а предпазването е от тежки осложнения, включително и смърт. Така че по принцип е възможно да протече в някакъв по-лек вариант заболяване на COVID, включително и на вакцинирани, особено ако не е минал и периода, в който трябва да се изгради имунитет. Тоест, след поставяне на ваксината трябва да има около 15-20 дни, в които организма да изработи съответно имунитет. Но при всички положения ваксината помага за лекото протичане или изобщо за неразболяването от COVID. Кажете ни малко повече за дългия COVID. Продължават ли симптомите и продължава ли този феномен? По-скоро И от какви са стария. последствията, да? По-скоро това е силно отпаднало най-често. Чувство на задух, следствие на фиброзата, която се образувала при някои пациенти в белия дроб. Също така световъртеж, главозамайване. Това са симптоми, които сърцебиене, симптоми от страна на сърдечно-съдовата система. Това могат да бъдат симптоми на един продължителен COVID или след COVID синдроми. Има ли промяна в лечението тази есен? Не бих казал, че има някаква съществена промяна в начина на лечението. Изписват се имуностимулиращи, имуномодулиращи лекарства в по-леките случаи. В по-тежките случаи може да бъде добавен и така наречената тежка артилерия или антибиотици или кортикостероиди, но не във всеки случай се налага прилагането на тези медикаменти. Продължава ли вакцинацията срещу грип? Да, вакцинацията срещу грип е в ход също, успоредно с тази на COVID. И тя започна в началото на октомври месец, продължава и към момента. Има раздадени ваксини на всички общопрактикуващи лекари. Те са безплатни за хората над 65 годишна На възраст, вас както знаете. стигнаха ли ви тази бройка? Защото някои общопрактикуващи свършиха и се наложи възрастни хора да си купуват такива ваксини. Да, миналата година не ми стигнаха. Останаха хора, имаше голям интерес. Това, което бях заявил, свърши много бързо. Тази година мисля, че прецених точно и ще успея да се справя с това, което съм поръчал и което ми беше доставено като количество. А за тази година говоря, че някъде пак не стигнаха. Тази година зависи кой колко е заявил. В крайна сметка, много трудно бихме могли да предвидим какъв ще бъде интереса конкретната година, колко души ще пожелаят да се вакцинират. Може да има леки разминавания, но не мисля, че това е съществено. Да. Препоръчвате и тази вакцина, едната не пречи на другата. Говоря за COVID. Не само, че не пречи, препоръчваме, могат да бъдат поставени едновременно и двете ваксини, както правим при някои от пациентите, особено за хора над 65 години, особено с хора с придружаващи заболявания, това е задължително. Кажете ни сега вие лично с какви трудности се срещнахте и дали се срещнахте с такива с електронните рецепти за антибиотици и за лекарства за диабет, откакто влязоха в сила? Както знаете, общопрактикуващите лекари работим повече от година и половина с електронни рецепти, Да. включително бели рецепти. Не бих казал, че имаме проблем при изписването на медикаментите. Имаме затруднения от чисто организационен характер. Смисъл такъв, че понякога, изписвайки един медикамент, той може да липсва в аптеката. Ние нямаме информация в нашия софтуер, с който работим, за това дали този медикамент, който предпочитаме да бъде изписан, е наличен в аптеката. Също така, друг проблем се явява, когато за един и същи медикамент на една и съща фирма съществува под различни кодове, които бихме могли да го изпишем. Понякога на нас не е ясно точно кой от кодовете да предпочетем, за да може да го има. Той може да е наличен, обаче изписвайки го с различен от кода, който трябва да бъде в аптеката, също не може да бъде отпуснат. Това става за сметка на пациента, който бива препращан от аптеката обратно към нас, лекарите. Също така, друг проблем, който съществува,
е може би това, че не всички лекари първоначално, не говоря за общо практикуващи, изобщо за лекарите като цяло, не всички лекари имаха възможност да изписват електронни антибиотици и една немалка част от тези пациенти бяха препращани към общо практикуващи лекари, за да изпишем съответния медикамент, което допълнително натоварваше нашите и без това натоварени практики. Така Говорите в че има минало действително. време. Ами сега като че ли започнаха да се избистрят нещата. Така или иначе електронизацията в здравеопазването е факт и няма как да бъде спряна. Ние не сме против електронните рецепти. Ако целта на тези електронни рецепти е по-голям контрол върху изписването на антибиотици и изобщо разходването на антибиотици, мисля, че не е проблема в нас, лекарите, защото ние сега изписваме електронни рецепти, контрола би трябвало да бъде на ниво аптека. Би могло да има и хартиена рецепта, би могло да има и електронна рецепта. За нас не е проблем дали ще напишем на електронно или на хартия. Но когато, например, една хартиена рецепта отиде в аптеката, тя трябва да бъде взета от аптекаря, срещу нея да бъде отпуснат конкретния медикамент и това нещо да се вкара в ЕНЗИС. Ето това не се случва. И заради това тук е проблема с фармацевтичната гилдия, кой да вкарва фактически отпуснатия медикамент в Националната здравно-информационна система. Така че контрола би трябвало да бъде на ниво аптека и да има един добър синхрон между списъците, които разполагаме ние, с съществуващи наличности в аптечната мрежа, така че да не става изписване на медикамент, който липсва в момента в аптечната мрежа. Ако тази синхронизация е налице, няма да има проблеми, независимо дали е електронна или хартиена рецептата. Тоест не става въпрос за проблем с софтуера, а е малко по-на друго ниво проблема. Да, точно така. И кой трябва да го реши в крайна сметка? Това не можем да го решим тук на местна почва. Това е на централно ниво, Да, трябва това да се питам. вземе такова решение и да има едно осъвременяване на съответно на нашите софтуери, да има една отчетност от страна на личностите в аптечната мрежа, за да може да знаем с какво разполагаме и какво да предпочтем. Вие сте предприели такива стъпки, говоря на национално ниво, Точно така. браншовите организации на Точно Сдружение така. на общо практикуващи лекарски съюз, да. Националното сдружение на общо практикуващи лекари е точно с такова предложение. Да има яснота върху това какви медикаменти са налични в аптечната мрежа, за да може всеки един лекар да избере този медикамент, който смята, че е най-подходящ за конкретния пациент. Добре, защото сега всъщност крайна сметка рефлектира всичко върху пациента, който обикаля по аптеки цял ден, крайна Точно сметка така. Като и пинг-понг по точка, кабинети. казвам. Да. Напред-назад. Кажете и Понякога. последно да ви попитам за електронните бележки на учениците в училище. Там какво произтече от това решение? Аз не мога да кажа дали са намаляли или са увеличили бележките на учениците за отсъствие. Може би са намаляли като цяло. Искам да кажа, че електронните бележки не са дистанционни бележки. Значи електронна или хартиена бележка без значение се издава след преглед при лекаря, а не по обаждане по телефона или по някакви други канали. По Viber или така нататък. Бележката дали ще е електронна, дали ще е хартиена, за нас не е проблем. Имаме също едно предложение тук, което е може би и мое лично предложение, да имат възможност родителите при леки състояния, главоболие, общо неразположение, лека хрема, да сами да извиняват отсъствието на родителите с бележка до училището. А при нас да идват, когато наистина се нуждаят от преглед и от назначаване на по-сериозна терапия. В този смисъл ще се избегне натрупването на деца за незначителни състояния, когато не е Да. необходимо това нещо и смесването им с потока от по-тежко болни пациенти. Докъде е това, до кого е това предложение и дали е даден Това ход на това предложение е предложение? до Министерството, до Да. Комисията по здравеопазване. Очаквате ли развитие в близките месеци, да Очакваме, да. кажем? Затова е нужна промяна в наредбата на Министерството на образованието, не само на Здравното министерство, тъй като наредба на Министерството на здравеопазването ни задължава да
всяко отсъствие да се извинява с медицинска извинителна бележка. Било то електронна, било то хартиена. Тоест въпрос на нормативна промяна е това. Точно така. Да. Добре, благодаря ви за включването. Успешен ден, успешна работа ви желая. И аз ви благодаря. Пожелавам здраве на вас и на вашите зрители. Благодаря ви. Така приключваме с първата част на предаването, рекламите.